Двама приятели, англичанин и българин, от 3 години не се отказват да наложат на пазара своята идея. Дървени къщички за животни, конструкции и къщи от дърво. Трудът е тежък, работят сами и всичко минава през двете им ръце. Ако кажете на някого, че ще правите бизнес с къщички за кучета, котки и така нататък, ще реши, че нещо не ви е наред. Ами сигурно ще помисля, че съм ненормален. Това е малко така по-нова идея. Едва ли някой на моята възраст би се занимавал с такова нещо. И между другото, аз никога не съм пипал дърводелска машина при живота си. Никога. Моряк съм по професия и не съм се занимавал с дървени. Стефан от София, но обикалял света. Живяла и в Съединените щати, и в Австралия. 11 години е бил в Сидни. Завръща се и започва да се занимава с недвижими имоти. Преди 12 години намира къща на Пол до Варна. Стават приятели. Любовта на Пол към интересните дървени конструкции обаче го запалва. И странното става реалност. For 6 years did renovation work on закупени от англичани къщи в региона. Преди 3 години реших да се захвана с този бизнес. Дървени конструкции. За това време работата ставаше все повече. Започнахме с малки къщички за кучета, котки, гълъби и други домашни любимци и постепенно разширихме производството с по-големи конструкции и дървени къщи. Идеята бе да ги предлагаме и в България и в Англия, където са много популярни. В България има работа, но ако се работи, трудно е. Много е трудно, но ако си трудолюбив и искаш да живееш тук, няма проблеми. Живее се. Не е луксозно, но се живее прилично. Пол е от Нотингам, живее тук с приятелката си българка и категорично не възнамерява да се връща в Англия. Стефан пък е продал жилището си в София и е оставил столицата само в спомените си. Закупил е къща в близкото село Полски Сеновец и живее щастливо със своите приятелки. Споделят, че основният проблем в работата им е липсата на стандарт у нас, защото ползват само български материал. Но макар и от утвърдени места, всеки път той е с различно качество. И разбира се, липсата на хора, на които да им се работи. И идвали са хора да работят, но не им се работи. Нямат желание. Казват, че поне до Коледа имат достатъчно поръчки. Сега изработват конюшна. А в момента Пол, сякаш за да докаже странността на английската природа, издирва стари военни фургони, които да превърнат в красиви къщички.